На таймлапсите обаче се вижда много добре движението, стъпка по стъпка към целта. Макар тази маса да ви се струва моторизирана, истината е, че се задвижва единствено от човека, който я бута. Определено е много по-ефектна, отколкото да се използват онези скучните с колелцата. Концепцията е вдъхновена от тези задвижвани от вятъра плътноходки, които холандците смятат за арт-животни. Определено масата няма да е много удобна за бутане, но подобен механизъм вече се слага дори и на велосипеди, както и по столове, които изглеждат доста страховито според мен. Като се заговорихме за столове, с ето това устройство може да седнете където си поискате, когато се уморите или ако трябва да свършите нещо на бюрото. Наистина удобен механизъм, който е подходящ за много различни дейности. Например, ако се налага постоянно да сядате на компютър и след това да се разхождате до някоя машина, със сигурност гърба ви ще е благодарен в края на деня, ако използвате нещо подобно. Виждали ли сте някога тренажор за сърфинг? Ами, вече има и се нарича Cyclone Surfer. Тази машина може да се инсталира в фитнеси, водни паркове и дори ако разполагате с по-голяма къща. В диаметър е около 7 метра и буквално е една голяма центрофуга, която завихря водата и така имитира вълна. Има въжета, на които да се държиш и ако паднеш, просто започваш от средата. Вече съществуват какви ли не пожарни системи по света, като например това устройство, което може да прави струя 12 метра в диаметър или пък да я праща на 200 метра далечина. Дори има и дронове, които се издигат до нужната височина, чупят стъклото и започват да гасят пожарите с пяна.